Легенди, малко по-рано днес баннаха YouTube акаунта за една седмица. Като причина за YouTube банът е, че някъде във видеото има застрашаващо съдържание, harmful content. При което това беше едно от най-странните неща, които можах да видя, защото никъде във видеото не е обозначено къде, какво, как и защо. И единственото нещо, което е дадено, причината. Аз, разбира се, опитах да пилна, обаче все още нямам отговор от YouTube. И използвам втория си канал да ви съобща защо няма да има влогове една седмица. За първи път от 2 години и нещо насам няма да има съдържание цяла една седмица. Което е малко странно. Нито стримове, нито YouTube контент, нито комьюнити пост, абсолютно нищо. Имам страйк за една седмица, което е мълно. Много тъпо се чувствам, защото нямам никаква причина. Защото съм снимал доста скандални неща в Тайланд, особено на Бангла, в Бали, от партита, от всякакви места съм влогвал. И не съм сигурен какво точно в това видеото е срещу YouTube правилата, но очевидно е. Де факто за в бъдеще трябва да бъда малко по-внимателен и ще бъда. Така, тъй като една седмица не знам какво да правя, особено когато нямам стримове и да качвам съдържание, очевидно ще снимам YouTube съдържание за напред. В момента е предпоследният ни ден в Япония, както виждате имаме 3 куфара тук, 3 куфара там, в къщи ето така, защото събираме целият ни багаж. И малко тегавичко. Така, апдейт, къде ще стримвам, когато не мога да стримвам тук, ще стримвам в новият ми Twitch акаунт, който се казва Dean Fraser 2. Защо не е в оригиналният ми Twitch акаунт, който е Dean Fraser без двойката? Защото нямам достъп до него и нямам достъп до телефона си, който съм използвал преди 2-3 години да си създам този акаунт, дори повече години. Не само нямам достъп, дори не знам как ми е телефона, защото съм го сменил доста отдавна. И съм писал на Twitch Support, обаче навсякъде пише, че ще отнеме примерно една седмица да ми върнат акаунта и няма смисъл да го връщам, защото ще мине прекалено много време. Така че оставям линк за Twitch акаунта ми долу в описанието. Тъй като няма къде да стримам, ще стримам там. Няма да качвам влогове в този канал, защото този канал е мъртъв и няма смисъл да го вдигам от мъртвите, защото така или след една седмица се връщаме в YouTube канала. Бих приел това като една почивка, обаче няма да бъде почивка, защото имаме да снимаме съдържание. Хубавото е, че когато се върне бана, ще продължат видеята и аз самия ще имам повече време за снимане на съдържание, като се върна в България, така че вие ще сте малко назад, на мен ще ми бъде по-лесно, аз обаче не му понимам, че това се случва. За съжаление, това е всичко.